живописният парк на село Генерал Инзово отново беше отцветен в колорите на българските фолклорни носи, ароматите на националната кухня и магията на народните песни и танци. Сред характерните облекла от региона този път се открояваха носиите от по-далечни етнографски области. Моята носия специално е от Кюстендилския край. Аз много я харесвам първо от произведенията на Владимир Димитров Майстора и реших, че е богатство за българката да притежава такава носия. Много хубавото за нея е, че тя е с история, вече над 100 годишна и сега е в моя гардероб и аз се обличам и съм много щастлива. Празникът винаги отделя внимание на характерните само за Ямболския край ястия по традиционни рецепти. Групата от село Победа ни доверява някои тайни за най-хубавата домашна баница. Взема се 1 кг брашно и водичка топла и се замесва и с лучица и се замесва тестото. След като се замеси тестото, се разделя на топки, 4-5 кури, зависимост нали колко трябва да бъде, и се разточват курите по-отделно. Престояват няколко минути, около 300 грама сирени и 4-5 яйца. Разточва се първата кора, се налага, след нея втората кора се слага сиренето, пак кора, пак така и докато остане баницата. Село Генерал Инзово има над 4 вековна история. Тук са запазили през годините много характерни обичаи, съхранен е и българският дух. За мен е най-важно, че не само организирани групи идват, ами хора, които са от страни, които непрекъснато питат, които четат материали във връзка за самия празник. И аз смятам, че има бъдеще този празник, защото хората имат нужда от това да се разтоварят от ежедневието. Нямат някакъв специален ангажимент днеска. Просто сега аз срещнах момче от могила, което ми казва, видях най-малко 10 човека, дето 10 години не съм ги виждал. И така, идеята на празника е такава, хората да се сдружават, хората да се виждат, хората да се говорят, да се опитват храната, да си показват носиите, които пазят в рактите от по 100 години. Искам да споделя, че освен голямото вълнение днес, изпитвам и чувство на гордост, че съм част от този празник. Докато сме обединени около такива каузи, защото смятам, че българския фолклор трябва да бъде кауза за всеки от нас, съм сигурен, че нашите традиции ще пребъдат във времето. Това е един от най-хубавите празници на нашата община. Всичко върви с много добро настроение, хората се чувстват добре, непринудено. Тук сред прекрасното място, природата на парка на Генерал Инзово, едно от най-хубавите места в общината. Виждате и облеклата, традициите в храната на повече от половината тунджански села. Хората се чувстват щастливи, доволни, а няма нищо по-хубаво от това. Фото си с запазените до днес автентични народни носи и най-добрите кулинарни рецепти след няколко месеца ще се появят в специален сборник, посветен на празника на традициите.